В емисията ще видите. На 26 май отварят детските градини и яслите в Бургас. Превозвачите излязоха на протест. Вълнуваща среща на ученици с любимата Тони Димитрова организира телевизия Канал 0. Добър вечер на 19 май. Вие гледате новините на Канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Отварят детските градини и ясли на 22 май. Откриването на дейността ще стане при строго спазване на санитарно-хигиенните изисквания, противоепидемичните мерки и осигуряване на безопасна и здравословна среда за децата, заяви министър Ананиев. При постъпването в първия ден в детските градини и ясли, родителите ще подпишат декларация за информирано съгласие и споделена отговорност. С което те ще декларират, че са запознати с всичките мерки, които се предприемат в детската градина и че те доброволно, по лично желание, са пожелали тяхното дете да постъпи в детската градина или в детската ясла. Родителите ще декларират за това, че те са запознати с тези мерки, длъжни са да ги изпълняват. Ако има проблеми с здравословното състояние на детето, те няма да го допускат до детската градина или ясла. Въобще ще държат в течение ръководството на детската градина и на детската ясла за състоянието на своето дете. Предвидени са и други мерки, които да гарантират социалната дистанция между отделните групи, учителите и персонала и родителите. Министърът на образованието Красимир Вълчев апелира към родителите, ако могат децата да останат вкъщи. Важно е да се каже, да апелирам и към родителите, ако могат децата да останат вкъщи. Най-сигурната и безопасна среда е в дома. Въпреки, че вземаме решение за отваряне на детските градини и детските ясли, не препоръчваме на родителите, ако имат друга възможност, да пуснат децата си на детска градина или на детска ясла. Епидемията и опасността далеч не са отминали. Ние направихме проучване, то показа, че 38% от родителите са готови веднага да се пуснат децата, но има голям процент родители, около 30%, които се колебаят, чакат какво ще кажат специалистите, чакат нашия апел. Това е нашия апел. На въпрос как ще се действа при евентуално заразени деца и ще се поставят ли целите детски градини под карантина, главният държавен здравен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев, отговори, че често в градините и яслите се установява карантина по повод на други заболявания. Няма да правим някаква извънредна паралелна система, такава има. Вие знаете, че много често в градините и в яслите ние установяваме карантина по повод на други заболявания, скарлатина, варицела, морбили, така че в случая се действа по същия начин. Много обаче зависи от организацията, от големината на градината. Там, където има възможност и са отделени децата в отделни групи, които не контактуват, се поставя под карантина само групата, която е засегната. Ако обаче те са по-малки и има такъв контакт, се поставя под карантина цялата градина. Не се приемат нови деца за 14-дневен период, подлагат се на изследвания и на наблюдение, така че съвсем рано да хванем евентуални симптоми. Общините ще вземат решение кога да отворят детските градини до 1 юни. Очаква се по-голямата част да отворят през следващата седмица. В община Бургас детските градини и яслите отварят врати на 26 май. Времето до тогава е необходимо, за да бъдат подложени на PCR-тестове всичките 900 служители, които ще работят с децата. Това посочи кметът Димитър Николов. Подготвя се и вече се финализира съвсем нова методика, която ще се въведе веднага с отварянето на детските заведения в община Бургас. Нова методика, която ще препоръчва повече занимания на открито на децата. При приемането всяка сутрин децата ще бъдат с дезинфектанти, ще им се мери температурата дистанционно на вход. А вътре в самите помещения са осигурени допълнително живачни термометри, за да може да мери успоредно и температурата с живачни термометри. Ще се хранят на по-голямо отстояние по време на храненето, ще има нови занимания, които да разделят децата на по-малки групи, за да не се струпват цялата група
на едно и също пространство ще бъдат максимум 16 деца на територията на общината в детските групи. Община Бургас поема финансирането и за своя сметка ще извърши във всяко едно детско заведение задължителното след двумесечно отсъствие безплатно микробиологично изследване на всяко едно дете. Продължава да тече и анкета сред всички служители в детските заведения за нагласите им, дали те ще искат да рискуват да се върнат на работа. Защото вече има информация, че имаме колеги, които се отказват и се притесняват да работят заради риска от коронавирус инфекция, и това време е необходимо да подготвим нови служители, които да бъдат заместени на тези, които ще откажат. Имаме възрастни хора, които работят в кухните, лелички, знаете, те се притесняват, и в момента подготвяме втори списък допълнително колеги, които да ги компенсират. Подготвят се и съвсем нови занимания за децата, които и преди с нежелание приемаха задължителния следобеден сън. Тези занимания също ще бъдат предимно на открито и ще бъдат по-скоро релаксиращи с песнички, четене на приказки и свободни игри. До утре вечер ще продължи проучването сред родителите, колко от тях имат желание децата им да тръгнат отново на детска градина или ясла. В момента колегите прозвъняват на всеки един родител и в зависимост от това каква бройка деца ще трябва да посрещнем в детските градини, в зависимост от това, което господин Николов обяви 16 пълняемост, ние правим организация във всяка една детска градина за пространството, което можем да приобщим, да пригодим. Това, което ще разпишем, е максимален престой на децата на открито. Ще се стремим към такъв вариант, разбира се, ако времето позволява. Наобщо около 900 служители, които ще работят в детските заведения в община Бургас и които трябва да отворят на 26 май, ще бъдат извършени задължително PCR-тестове за техния коронавирус статус. Автобусни превозвачи в туризма се събраха на протест в Бургас. Собствениците и шофьорите на автобуси, които извършват така нареченият случайен превоз за екскурзии и трансфери, настояват за помощ от държавата. До действията им се стигна след неуспешни според браншовата организация опити за диалог с правителството. Превозвачите се оплакват, че заради липсата на туристи извършването на такива превози е преустановено. От бранша предупреждават за фалити и настояват за помощ от държавата. От два месеца и половина не работим, сме реално погледнато в неплатена и сме освободили и шофьори, и нямаме пари да поддържаме техниката, и дори да има някакъв сезон, който да е 20% спрямо миналата година, ние много трудно ще ни бъде да излезем с автобус. Този сезон, който за нас е много важен, пролетния, всички очаквани приходи са абсолютно загубени. Реално ние сме на нула. Протестиращите са категорични, че от съществуващите в момента мерки не могат да се възползват. Надяват се на изгодни кредити и дори безвъзмезна помощ, като са категорични, че 290 лева не са достатъчни. Абсолютно до никъде са 290 лева. Нищо не мога купим. Нито някакви части могат да се вземат по коли, нито за работници, нито за заплати, нито за къде по-напред да ги делим. Основно кризата в момента се отразява на шофьорите, тъй като всичките сме с намалени заплати, някои работят на половин работен ден. Повече от 30 автобуса тръгнаха на автошествие от летище Бургас, като преминаха през главните улици на града с надеждата, че управляващите ще обърнат внимание на проблемите в техния бранш. Просто трябваше да стигнем до тука и в другите градове, за да кажем, за той да каже, че вече е готов за диалог. Да видим какъв ще бъде този диалог. Да, знаем, че не сме само ни, и други браншове има пострадали. Но до вчера никой не искаше да ни чуе. Днес протестни шествия се проведоха и в другите големи градове в страната, като София, Пловдив, Варна и Русе. От 1 юни пада 14-дневната карантина с Гърция. Това съобщи премиерът Бойко Борисов. От тази дата падат ограниченията и с Сърбия. Премиерът заяви, че очаква и решението на Румъния, което се надява да е в унисон с другите страни. Преминаването ще става с специални декларации, допълни премиерът. Горе-долу с декларацията ще има на границите такъв вид. Максимално семпла,
с трите имена. Нямам симптоми, не съм под карантина, запознат с съответната епидемиологична обстановка в Република България или Сърбия или Румъния или Гърция. Пътувам на собствен риск. Вече всички държави в Европейския съюз, които сме, имат важаща застраховка, така че това е ясно. И съответно телефон за контакт. Горе-долу около тази декларация сме се спрели. Сега външните министри и съответно вътрешните министри, които съответно присъстваха на заседанията, на заседанието, което проведохме, и кабинетите съответно на Гърция, Румъния и Сърбия също бяха там, така че на ниво министри ще започнат по най-бързия начин уеднаквяването и съответно двустранните критерии за движение. Всички тролейбуси на Бургасбус, както и 60 от техните автобуси за градски и извънградски превози са дезинфектирани с нашумелят немски нанопрепарат, осигуряващ антимикробна защита в продължение на година. До дни ще бъде обработен целият подвижен състав. Със същият нанопрепарат вече са дезинфектирани детските площадки в морската градина. Всички цени за ползване на инфраструктурата и услуги в Слънчев бряг за сезон 2020 ще бъдат намалени. Слънчев бряг АД цели да подпомогне бизнеса, който извършва сезонни дейности на територията на комплекса. Облекченията обхващат почти всички сфери, администрирани от едноименното дружество, като цени за стоянка на таксиметрови коли, цени за автомобили, зареждащи търговски обекти, отдаване на тротуарно право и паркиране. Освен намаляването на периода на заплащане в сравнение с миналата година, цените към бизнеса се намаляват с до 50%. Така, например, ако през сезон 2019 един квадратен метър тротуарно право се отдавал на цена от 525 лева, то след намалението за този сезон цената ще бъде 275 лева с ДДС. Цената се определя по схема в зависимост от площа, като стойността на квадрат пада дори повече при наемане на по-голяма площ. Наемите на временните обекти в комплекса също се намаляват с около 30%. Областният управител на Бургас Вълчо Чолаков също разпореди да бъдат изцяло освободени от заплащане на наем всички засегнати от кризата с коронавирус, с които институцията има договорни отношения. От заповедта на областният управител ще се възползват сдружения в обществена полза и фирми, които са преустановили дейност вследствие на въведените пандемични мерки. Частични облекчения получават и фирми, които са продължили да работят, но имат спад в продажбите. За периода от 13 март до 13 май наемателите на държавни имоти няма да заплащат месечните вноски към институцията за помещенията, които използват, гласи разпореждането на Вълчо Чолаков. Общата сума на облекченията възлиза на стойност малко над 35 000 лева. Сама по себе си сумата не е голяма, но за бюджета на областна администрация е едно сериозно перо. Чолаков е предложил вариант, чрез който да се компенсира загубата и едновременно да се подпомогнат 13-те общини в област Бургас, които също са финансово засегнати от пандемията. Вълнуваща среща с популярната певица Тони Димитрова с деца от основно училище братя Миладинови. Второкласници получили задача от своята класна да напишат картичка с послание към някого, на когото се възхищават. Без да се наговарят, Натали и Константин избрали популярната певица за своя герой. Те потърсиха за съдействие телевизия канал 0 за организирането на среща с нея. По време на извънредното положение и дистанционното обучение в училищата, госпожа Катя Бочева от училище братя Миладинови помолила децата да се обърнат в такъв труден момент за всички към някого, когато искат да поздравят и да му благодарят. Без да се наговарят, Натали и Константин си избрали Тони Димитрова. Картичките с посланията им били изпратени онлайн на обичаната певица, но децата имали огромно желание да се срещнат лично с нея. Екип на телевизия канал 0 веднага организира среща пред пантеона в морската градина.
Слънчевата Тони се появи с новото си куче Рая, осиновено от бургаския приют. Въпреки невръстната си възраст, красавицата Рая пораснала неочаквано много и певицата всеки ден трябва да обикаля километри в парка, за да тича нейната домашна любимка. През цялото време Рая не искаше да се отдели от скъпата си стопанка. И все пак децата успяха да се доберат до нея и също да получат прегръдки. Катя Бочева се казва госпожата и ни постави задача за 24 май да напишем за някои певици, на които се възхищаваме. А ти защо си избра Тони Димитрова? Защото тя винаги се усмихва, тя е много мила и помага на хората. Да напише някой поздрав. Към кого? Към какъв човек? Еми към някакъв известен човек. На когото? На когото? Който харесваш. На който харесвам. Айде толкова с така. Защото думата възхищавам е много, още е много рано за тая дума. Много съм трогната. Аз никога не съм имала претенции за някаква значимост. И затова си и тръгнах от къща, искам да ще отида, ще видя децата. Да? С удоволствие дойдох и много съм изненадана. Те, така подготовка, пък аз с кучето и по домашному. Много прекрасни деца и им пожелавам и един ден даже да спрат да ми се възхищават, защото всяко време с героите си, нали, с кумирите си, то по-точно, винаги ще пазят този спомен. Дано и те да го запазят този спомен. Развълнуваните деца получиха също сърдечни пожелания от Тони Димитрова, както и автографии. На Косето Собич много благодарност и най-топли чувства. Бъди здрав, избъдвай мечтите си. А на Натали, малко съм допуснала тавтология, аз на прекрасната Натали Собич благодарност и пожелание за обич, аз трябва да го пиша в живота, здраве и успех. Щастливите семейства на Натали и Константин направиха снимки за спомен. Пожелаха на певицата много нови песни и скоро отново да я гледат на сцената и помахаха за довиждане на прекрасната Рая. Община Бургас продължава активно да работи по темата видеонаблюдение, защото то е средство не само за разкриване на престъпления и вандализми, но и за тяхната превенция. Вече са монтирани и работят 9 нови камери по велоалеята към Сарафово в участъка от паркинга край бункера до началото на квартала. Приключва изграждането на цикъла видеонаблюдение в квартал Победа. Там се монтират последните от общо 35 камери, които ще започнат да подават информация до края на месеца. Освен на разширението на мрежата на още места в града, Община Бургас предвижда тази година да монтира камери в кварталите Рудник и Черно море, както и в село Брястовец. Планират се и следващи райони за до година. В процес на изграждане е покритата лодкостоянка в акваторията западно от рибарското селище. В момента се работи по насипа около хелинга и площадката му, както и се извършва затрупване на дъното. Съоръжението ще обслужва дейностите по непромишлен риболов. То ще е и място за укритие на риболовни кораби. Покритата лодкостоянка ще е в помощ на рибарите. Основната цел на проекта е подобряване на условията за развитието на сектора. Рибарското селище през годините се е утвърдило като самобитно място, където се практикува традиционния за региона риболов. Мястото за изграждането на лодкостоянката е избрано така, че да има добър и лесен достъп до него. Съоръжението ще е разположено на дълбочина от 1,80 м, като включва ограден вълнолом с обща дължина от почти 200 метра. Предвижда се още изграждане на площадка с рампа за спускане и прибиране на лодките, подходен канал, както и ограда, която да осигури контролиран достъп. Освен лодкостоянка, ще бъде изградено и специално съоръжение, което ще предпазва от абразия и срутвания. 11 стари дървета от вида софора по булевард Демокрация днес бяха премахнати. От Община Бургас съобщиха, че те са били с различни заболявания и намалена жизнена способност. С завършване ремонта на булеварда на тяхно място ще бъдат засадени млади дървета от вида кълбовидна акация. Такива вече има в района на Гъбката при входа на морската градина. Те изглеждат много добре, имат красиво оформена корона и не твърде дълбоки корени, които да увреждат подземната инфраструктура.
Междувременно от ноември миналата година до днес в Бургас са засадени близо 2000 нови дървета от подходящи видове и на подходящи места. Българският представител на Евровизия 2020 Виктория Георгиева избра Бургас за новия си проект. Снимките на новия видеоклип ще бъдат на незавършената все още зала Арена Бургас. Представителят на България за Евровизия 2020 Виктория Георгиева започна снимките на новия си видеоклип към песента Alright в Бургас. А днес новостроящата се все още зала Арена Бургас се превърна в снимачна площадка. Действието се развило това в самата песен и в видеото, като една история как си в един свят, където вътрешния си свят, където водиш борба с себе си или с нещата, които се случват по света и искаш да избягаш от това, искаш да отидеш на някъде, където да се чувстваш по-свободен, да се чувстваш по-добре. Опитваме сме по-иновативни, затова избираме строеж, а не нещо лъсково и направено, защото и цялата концепция, режисирана за клипа, започваме от тъмнината и отиваме към светлината. Младата изпълнителка признава, че любовта и към морето е голяма, затова идва в Бургас заедно с целия си екип от 15 човека. Има невероятни плажове и когато дойдохме с екипът ми да разгледаме какво всъщност може да намерим тук и си казахме, вау, колко ни е красиво Черноморието и колко много възможности има за това да бъде направено нещо красиво. Песента Alright е написана още през месец януари тази година, но заради епидемичната обстановка у нас, снимките на видеоклипа се отлагат. Реално песента пасва точно в момента идеално на ситуацията, без да сме го искали. И много се радвам, че си я запазихме и дойде момента точно сега да я изкараме. Много е важно точно в тези времена ние да си вярваме и да показваме, че всичко ще бъде окей, както името на песента. Снимките за новия видеоклип на Виктория ще продължат и през следващите два дни в Бургас. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.